Добро утро! Премествам чата и започваме само след момент. Шервам екрана. Тук гледах Кракен филовете, че погледнах в Дискорд, имаше въпрос на тема филове и имам чувство, че има малко недоразумение на тема точно колко са филовете по екшенджовете. Добро утро на Владислав Рамто, Божидар, Скайздримит, Алекс, Борислав отново, не отново първи, Нели, Калина, Лари, Димитър, Цветан, Ивайло, добро утро, това ни затише пред бурата, което прави пазара, преклякане висок скок, преклякане висок пазара, добро утро на Николай, на Емилия, на Владимир, а има ли някакво бъдеще да се инвестира в Bitcoin Cash според теб? Според мен не. Иван Иванов от Crypto Network не го е отписал, но аз съм го отписал отдавна. Още 2017 година дебата приключи. Bitcoin Cash има една стотна от цената на Bitcoin. Какво бъдеще да има? В смисъл, че няма никакъв сапорт от нетворка. И за мен не е никаква иновация, чисто и просто е по-голем блокове. На промяна на един ред код в кода на Bitcoin и правим Bitcoin Cash. Тъй, че кулма е нужен Bitcoin Cash. Доброто на Вик, Златин, Мартин, Иван, Владимир, in Bitcoin we trust, in Math we trust, in Cryptography we trust. Доброто на Алекс, Ицко, Костадин, Слави, Георги, виждам, че, holy shit, виждам, че тук съм добрал да направя ето така. Да, доброто на Георги, Влад, всеки ден е петък, Михаил, Иван, Мирослав, още един Иван и Весела. Добре, давайте започваме. Имаме. Нека с това започнем. Имаше въпрос вътре в Дискорда на тема филове. Та въпросът е следния. Пореден дебати в Дискорда, Пламен били изброил платформите, които са най-добри, с най-добри такси и как всъщност се определят таксите. На всички валути ли са еднакви или има разлика? Давам пример, в Coinbase метък са около 2%, в Coinbase Pro е 0,5%, направих покупка в Kraken, като там пише таксата е 0.016, което ми прозвуча супер, издадох профил, закупих отново и ме резнаха отново на 1900 евро, 30 евро, което е пак се е много просто да направим нещо като проучване, да съберем обща информация и да стане едно полезно коментарче, което да сложи на хората и да донесе, да сложи на хората да донесе стойност на канала, а също да се сегнеш има ли такси при вадене на Ledger и всякакви такива такси, които не започват. Добре, само с към проверя микрофон, всичко точно е. Тест. Добре, микрофон. Така, значи, за екипа варя Дискорда отстрани, така че да мога да видя, ако има някакви проблеми. Така. Значи, сега има. Какви такси има? Първа стъпка, ако искам да закупваме някакво крипто, е депозираме пари в криптоборсата, нали, в екшенджа. Така че ти имаш там някакви такси за банков трансфер, които пак си нямат нищо общо с борсата, те не сте виновни. Банката таксува. Според банката, за превалутиране, за това, за онова, може ли сумата си такси да се съберат, но нищо общо няма борсата с тия такси. Така. По принцип, все пак преводите трябва да са най-ефтини, трябва да са 10 цента, някъде таксуват 10 цента, някъде таксуват 1 евро, някъде 1 евро плюс процент и така нататък. Банките са виновни за това. Борсите нямат нищо общо, те си измислят какви такси искат да ти начислят. Така. Веднъж като стигнат парите до борсата, те са там и пишеш 1000 евро, имаш 1000 евро. Толкова. Сега, това, което гугълнах е Kraken Spot Fees. Spot означава просто закупуване и продаване на на биткоин. И виждаме, ако закупиш с карта, кое е начало с дебитна или кредитна карта, а не с банков превод, нали? Преди малко това, което говорих, е депозираш пари в борсата с банков превод. Те ти дават банков акаунт, някакъв IBAN, дават ти някакъв референс номер, който трябва да го сложиш вътре в поленцето за референс, за да знаеш, че парите идват от теб, а не от някой друг. Та. И когато това нещо го направиш, веднъж като си над парите, вече казва, че нямаш филове, за да закупиш чисто и просто биткоин. Което между другото съм малко учуден. Очаквам да има, както тук в коментара пише, 0,016%, че трябва да бъде, къде го пише, ето тук, ето това.
Но както и ден, без фили ще 0,16 лея, не глича повече, няма никакво значение. Обаче забележете, че закупуване с карта е 3,75% плюс 25 цента твърда такса. И ето тук ще дойдете и тия 30 евро, най-вероятно от 1900 евро. Въпреки, че това 3% от 1900 евро са доста повече 30%. Но както и е, long story short, закупувате с карта само в крайен случай, само ако не можете да направите банковия превод, не се справите и просто плюс-минус 3% няма значение, ако след това нали, ще правите десетки, ако не и 100% печал. Аз лично това, което правя винаги банков превод. Винаги правя банков превод до борсата, държа си там парите, защото веднъж като са депозирани парите, аз мога да сложа лимит ордер, което означава, че примерно сега цената на биткоин е към 48 000 долара и аз казвам сега от моите 1000 евро депозирани, купи с 100 евро сега и купи с 100 евро, ако цената падне 48 на 47, на 46, на 45, на 44, съм се слагал ордер да купи тук, да купи тук, да купи тук, да купи тук, но това нещо да мога да направя, трябва да съм заредил пари в акаунта и те да стоят там. Докато това нещо аз не го направя, нямам възможност да сложам такива лимит ордер. Реално това, което можеш да направиш, е с карта да закупиш на моментната цена и след което да продадеш, разбираш ли, и да закажеш, нали, сега закупи с моето евро, което съм получил обратно на тия нива, но просто не се напащат за едни филове, които няма никакъв смисъл с тях. Така, също така, тук обаче каза за фьючерс, че имаме maker и taker fee, обаче са идентични в... А, не са идентични, извинявам се, къде бяха в margin, бяха... Къде бяха идентични? Ето към стейблкоин и FXPRS. Както и да е. Но фичърс от им, значи maker fee е 0.20, taker fee е 0.050. Значи maker са по-добре от taker-те. Така, известно с това какъв волюм правиш. До 100 000 долара са такива фейловете, от 100 до 1 милион са такива, от 1 до 5 милиона, ако търгуваш са такива и така нататък. Но това вече е съвсем друго. Спот фейловете е най-вероятно това, което не интересуват. Ето ки. Instant buy. И Kraken Pro, ето ги пак Maker и Taker, това е най-вероятно това, тук ти е процент, за който говорим. Да, long story short, и филовете реално са ниски, не са ниски, процентни са, с другими, колкото по-голяма сума на търгуваш, толкова по-голяма е, нали, от 1 милион ще ценат примерно 200 евро, или колко там идва, но процентно са сравнително ниски. Филовете имаме, за да синат парите до екшенджа, след което имаме филове, при самата търговия, при покупката и при продажбата и след което имаме фи, за да изтеглям парите. Като две неща може да изтегляме. Или ще изтегляме фиат, евро, долар, не знам с какво, или ще изтегляме крипто. Сега, всеки екшендж има различна такса, BTC to USD пише в Google, за стегляне. В Binance беше 0,005, нещо такова, значи още една 0 и ти излиза с други думи 23 долара. За да изтеглиш биткоина си. В Dior Exchange е 0,004, но всеки ще не е с още една 0. Няма такива, де да е такова. И този фи, той е завишен. Реално една биткоин транзакция в момента може да мине и за 5 долара, може да мине и за 10 долара, но те искат 23 долара, защото те слагат висок фи, за да са сигурни, че транзакцията ще стане максимално бърза. И въпреки това те 100% оптимизират, гледат да е достатъчно висока, за да мине бързо, но минимално ниска, за да спестят пари и примерно на тях транзакция струва 15 долара, те останат 7 долара, 8 долара, си ги слагат в джоба. Така. Имаш такса за вадене на крипто, според зависимост от това, коя криптовалута теглиш, дали ще е биткоин, дали ще е лайткоин или пък доджкоин и така нататък. Таксите са различни във вид на долари. В Cardano мисля, че беше... Точно съвсем скоро бяхме покрили, че е бил едно кардано, след това те го правят в момента 5 кардано струва в Binance, така борса беше, за да изтеглиш, което нали, абсурдно, защото че много скачат таксите, положение, че транзакциите реално са ефтини. Binance е най-сками от тези, които ползвам борсата, която знам. Просто е някакъв ужас. Филовите им са неадекватни за тегляне. Освен това, стейкват ти абсолютно всяка една криптовалута, която е при тях. Те ти я стейкват и прибират процента. И само единствено, ако си достатъчно оправен да се разровиш минута, да намериш как и ти да стейкнеш, тогава те ти дават процент от стейкването на те. Постоянно те си го прибират в джоба. И един приятел съвсем скоро точно това ми писа, как за някои от криптовалутите, които стейкват при тях, от ноември, за други от декември, за други от януари, не си е получавал бонуса, който се очаква да получава заради стейкването. Кое означава, те са спрели програмата за стейкване на определени криптовалути, но те ги стейкват и те продължават да си водят печалбите. Както и де, да, ваден на евро, на долари, на фиат пари, едни са таксите, вади на крипто са други, според зависимост от каква криптовалута теглиш,
различни са таксите за биткоин, виждаме, че са по $20, за етериум ще са прямо пак близко до $20, може би $10 и така нататък, за Dogecoin ще са минимални, като от борса до борса варира. И сега въпросът е, нали, коя борса да ползваме, коя са най-низки таксите и така нататък. Таксите ни трябва да ни интересуват. Кофти са, не са малки, но по-скоро е въпрос до доверие, на коя борса може да се доверите. Защото дори да има някаква борса с минимални такси или без никакви такси, ако е малка, наистина ли може да имате доверие? И ако е от примерно 3 месеца борса. Да, това, което аз бих правил е, като правя покупка, да гледам да събера поне за няколко хиляди лева или хиляди долара, поне покупка, преди да взема да тегля, за да бъде таксата малка сравнение с това, което аз тегля. Примерно 0,005 биткоина, ако ми е таксата за тегляне, и ако аз да кажем, че ще изтегля, да речем 0,01 биткоина, значи от $400, 0,05 като ми е таксата, 0,305, значи $20 идва... Колко? 5% такса. Ми пак не е малко често казано. Е 5%. Пак по-добре, отколкото, нали. Така че да, това е минимум. 0,001 биткоина. Ако изтеглите примерно 0,3 биткоина, тогава вече, нали, таксата от $20 ще бъде неглиджабъл. Това е много малка. Тъдо това е. Според мен просто трябва да гледаме и да работим с максимално големи суми, когато теглим от борси, за да може процентно съотношение между таксата и това, което теглим, да е минимално. Също и за фиат, също и за криптовалутите. И отново това е, нали, при биткоин, при супер ефтините криптовалути, те са супер малки такси, така или иначе, така че няма значение. Та да, не дейте гледате къде е цена на диски таксите, просто ако супер активно търгувате, тогава вече ви интересува точно колко са таксите, но тогава вече е съвсем друга игра. И тогава, примерно, аз използвах преди време Deribit. Deribit е една от фьючер трейдинг борсите, която е с супер ниски такси. Та ние бих препоръчал, и една година и една от по-големите борси. Ще мина набързо през чата, преди да продължим съдържанието за днеска. Добро утро на Ким, на Георги, на Веселин, на Радослав. Калян, имаш ли видео за Crypto.com? Как да направим регистрация, как да поръчаме карта и така нататък? Карта се поръча за 2 минути. Безсмислено е да правя урок как се поръча карта. Поклон за 2 минути, има там бутон карти, има бутон, поръчай карта, попълваш се адреса и тя пристига при теб. Ако потърсиш crypto.com в канала ми, ще намериш коментари мои за техните карти, за кротоукъна, че за мен не си заслужава да имаш кротоукън, да купуваш. Но това, което аз също съм направил, да си поръчам тяхна карта. Карти са окей, но само безплатните, не и с стейкването. Как се прави регистрация? Регистър, попълваш имейл, парола, next. Не съм правил клип, защото е... Банк превод прави винаги така. При последното прехвърляне пари от Revolut до Binance не ми даде възможност за SEPA. Или аз нещо не съм разбрал, но ми даде като опция. Revolut такса е 1,3 евро. Което е окей, 1,3 евро като такса е окей. Доброто на Димитър. В интерес на истината повечето знаем как да депозираме чрез SEPA превод. Превзвали така нататък, как работят картите от Binance и как ще се тегли. Като дойде време за излизане, гледам Revolut блоки, така, гледам, че блокира доста карти. Ако от едно място не ви достигне превода, просто ползвате от друго място, докато стане. Това е. Доброто на Домир Люмил, добър ден, че мина 9.30. То не е ли след 10? Нищо няма за Dash. Dash е една от хилядите криптовалути. Не смятам, че е чак толкова революционна, за да отделям толкова много допълнително време. Аз лично не притежавам никакво количество Dash. Преди време имах, продал съм го. И към момента не възнамерявам да купувам Dash. Айде много набързо да минем през Dash в Out to BTC. Виждаме какво става. Виждаме. Тя е стара криптовалута Dash. Виждаме. Подъната е. Единственият човек, който е напечалва днес, е който е купил от декември до днес. И сега леко пъмпнала Dash. В смисъл... Аз кива тук планината. Тия всички хора са ужасно на загуба. Нека да измерим нали, не от съвсем от върха, но е от тук да речем. Той е тук. На 92% са на загуба. Айде махме себе. От тук. Той е тук. 92% са на загуба. Който купува по върховете. Айде не си купил по върховете. Айде не се прецакал толкова много. Купил се и тук. Дипа си купил. Дипа.
на 88% си на загуба. Какво да го коментирам даже? Шиткоин е за мен. Тотален шиткоин. Как може да имаш такава графика да ми кажеш, това е криптовалута на бъдещето? Да погледнем и йотата. Виждам за какво става въпрос. Айде да погледнем и Ethereum-а. Само скъм да мина на Weekly, че да може по-добре да видим. Да виждате, айде да кажем, купил си в най-лоша момент е и тук, на 0,1, в момента 72%. Мисъл, пак звучи като много, но има огромна разлика между 72 и 88, има огромна разлика. Защото от тук нататък трябва да направим, ако се купува и тук по върховете, трябва да направим само по 2 в сатошата, за да, който купува тук, за да се възвърне. А в тия другите, не по 2, по 10 трябва да направим. Огромна разлика между минус 72% и минус 78%. Както и да е, голям процент от криптовалутите, които 2017 имаха някакви върхове, не мисля, че си достигнат отново върховете. Нека да започваме. Значи Илон Мъск продължава да троли с Dogecoin. Ако Dogecoin холдерите си продадат повечето крипто, повечето догита, ще получи пълният ми сапорт. Твърде много концентрация е имало в Dogecoin-овете, в нали, китовете. Този човек направо се зачуди, той е сериозен или не е ли сериозен? Така, цената на биткоин на Валентайнс Дей на 14 февруари. 2010 5 цента, 2011 1 долар, 2012 5 долара, 2013 26 долара, 2014 632 долара, 2015 240 долара, 2016 310 долара. Виждаме как тук е било bear market вече. 2017 1000 долара, 2018 9000 долара, 2019 4000 долара, речем. 2020 10000 долара, 10000 долара. Виждаме как е тук пак е такова. Bear market и тук вече нали започваме нататък. 2021 49700. Да. Има такива различни дати, прямо включително и създаването, нали, Genesis блока или пък 1 януари и така нататък. В най-различни дати на обществото е така. Виждате си ключта как нагоре, надолу, нагоре, надолу. Но всеки случай виждаме абсолютния exponential growth. Bitcoin hash rate също достига all time high от 158,6 хаша за секунда, като нали, отново коментира съм го много пъти. Това нещо ужасно важно. Колкото повече имаме такъв хашрейт по-силен, толкова по, как да кажа, защитена е мрежата. По-трудно се прави 51% атака и така нататък. Продължавам напред, много бързо искам да видим просто факти. През следните 7 дена, какво се е случило? Биткоин достига all time high от 49 000, не знам сколко. Те са закупува 1,5 милиарда долара. Amazon говори на тема дигитални валути, че има намерение да се занимава. MasterCard влиза в крипторазплащането. Miami казва, че ще добави биткоин към Treasury или вече е добавил. Банка в Нью Йорк, Mellon, навлиза в биткоин, нали, най-старата банка в щатите. Коментирахме това нещо. Seca Minchner казва, че е време за биткоин ETP, а в Канада правят биткоин ETF, който вече е пруфнат и така нататък. И всичко това нещо последните 7 дни. Когато цената на биткоин достигне 53 000 долара, биткоин ще стане 1 трилион асет. Като това нещо... Искам да отворя ето този чарт. Като ето тук се вижда, 2017 по време на пика сме били на market cap, това е на биткоин, market cap от 319 милиарда. Целият криптоспейс без 600 милиарда, ли колко беше, не мога да сетя. Market cap от 320 милиарда. Това е 2017. В момента market cap е 871 милиарда. Наистина доближаваме такова. Доближаваме 1 трилион и това е, как да кажа, предния bull market сме били 10 милиарда. И от 10 милиарда правим 230 милиарда, което е на 20x. 23x, да речем, грубо. В момента сме на 870 милиарда и в момента, до момента маркет капа на биткоина се е увеличил с под 3 пъти. Два пъти има нещо. Просто нищо не. И въпреки това, нали, каква разлика в цифрите в маркет кап? Нека продължим напред с
през биткоин нетворка са се трансферирали 3,5 трилиона долара. Един много интересен метрик. Значи, виждаме тук, като цената на биткоин е била ниска, колкото и транзакции да правиш, то просто съвсем малко пари се разминали ръцете. Но 2017-та, като цената на биткоин, нали, се вдига, вече започваме да достигаме до 0,5 трилиона, нали, повдигане и транзакване. Стойност, която се е променила положението върху блокчейна. И тук вече виждаме 2020-та, какво се случва. От 2,5 трилиона вече сме 3,5 трилиона за 6 месеца, да речем. И това, нали, благодарение на две неща. Много ончейн трансфери с огромни суми и висока цена на биткоин. И това нещо става без да имаш Central Authority, без да имаш някаква банка, която да ваучва за тия неща, без да имаш, нали, някакви договори между някакви компании или знам се какво и така нататък. Всичко просто става благодарение на блокчейн и благодарение на миньорите. Естествено и криптография и така нататък, но long story short, просто това е единствена силата на децентрализираните пари. Просто, как да кажа, без никакви да имаш нужда от гарантии, от хора, да правиш акаунти някакъв KYC-те и не знам се какво. Просто биткоин се транзаква. Grayscale са добавили 1,6 пъти изкопаните биткоини през последните 30 дена. С други думи, последните 30 дена са изкопани 27 000 биткоина, последните 30 дена Grayscale са закупили 45 000 биткоина. 1,6 пъти повече. За последните 30 дена. Нека да видим следващите 30 дена. Биткоин доминанса леко се покачи нагоре. Алтовете леко започнаха да падат. Виждаме, стигнали до 63% биткоин доминанс чак. Най-долу бяхме на 59, в момента са отново на 60. И ако погледнем Ethereum, примерно, виждаме в Сатоща една сериозна корекция от 20% надолу. От дъното сме нагоре 100%. От 200 Сатоща до 400. Или, те не са 400, там 4 милиона или колкото идват, няма че. Да, ако зума от немалко, значи за колко време е това? Който купува тук по дъната, за един месец си удвоил биткоините, който е прехвърлил в Ethereum и в момента е прехвърлил в това. Естествено, супер трудно да купиш точно на дъното, супер трудно да продадеш точно на върха. Но това, което трябва да си припомним, е да вземаме take profit от всеки аут къмто биткоин. Аз коментирах Cardano и такова. И Polkadot взех малко профит. Ето тук. И на жив късмет е бил подходящ момент, но да, просто тикнах профит, защото си казах, що не, да заключа малко. И така, нека минем само напред, VeChain, всичко просто дъмпва малко, Polkadot да погледнем. Пак държим обаче на тия нива, доста високи нива. Link. Всичко, значи Link даже в момента вече се е, тук е сериозен, такова, Kindle надолу има опашка. Значи от тука, от тука до тука е... не, чак такова, 10-12%. И виждаме линка, как да кажа, те първа има доста по-нагоре да върви, за да се върне. Значи колко време сме били тук на тия по-високи нива? Да кажем от тука до тук. 140 дена, 5 месеца, 150 дена. След което имаме една по-сериозна корекция тук за един месец, един сериозен дип. И в момента съм пак на тия нива. Нано. 3 дена червени кендели, ще имам сега първа коща. И искам да мина през биткоин. В момента съм на 47 000. Достигнахме близо 50 и не можем да го пробим. Тук имам един ремайдер на 50K да ми каже. Както съм сложил на друг на 30K, ако парни под 30K да знам. Да. Както се мъчихме и тук да пробием 20 000. След като единия месец нагоре до 40 000 и след което ни отне един месец, за да пробием нагоре. В момента нищо чудно, пак един месец да стоим ето тук. Може и две седмици. Но един месец ако стоим тук, значи да речем ето тук, от 8 февруари до 8 март. Можем да правим, айде, отново да начертаме, тук бях начертал едни линии, да отново. Единият вариант е до 8 март и тогава да продължим нагоре. По-малко вероятно да тръгнем по-рано на такова и доста малко вероятно от тука
да се върнем обратно да ретестаме риска. И след което вече бал нагоре. Аз очаквам ето така. Значи, как да кажа, колко процент? 30% да му кажа корекция. Значи от върха. Къде е 30%? Ето тук. 34K. Значи очаквам да, ретест, да има шанс да ретестнем 34K, но да бъде, нали, такъв остър кендъл и нагоре. Чак до 30K да падим или да пробием под 30K. Абсурд. Не го виждам. Просто не го виждам. Така че знаете как се разпределя mass buy order-ите. Тук да ми акумулира лонг, и такова. И в момента вече имам акумулиран някакъв лонг. И чакам да такова, как да кажа, или да падне още по-надолу, за да ми удари още ордер, или да се кача нагоре, за мога да затворя. Имаме доста нови патреони, заради това ще мина набързо. 62 патреона вече имаме. 62 патреона, които подкрепят българския крипто канал. Като новите патреони за последните от петък насам са Станимир, Владимир, Павел, Георги, Веселин и Саршван. Къде ми ти чехала? Що си виждам чехала? Намери го. Да знаете, който е патреон, има достъп до малко по-скритите Patreon Crypto и Patreon Лавче канал. След седмичният Q&A се събираме в Patreon Лавче, за да по-точно в General, за да направим един малко по-private чат. И също така те имат достъп до доброто крипто, където, нали, задават въпроси, на които да се отговори на момента. И сега се сещам, че ето това не съм коментирал. Нали, говорихме на... имаше доста, как да кажа, поляризирани мнения на тема гостани от последният епизод на Света на криптовалутите Неделин, като коментирахме го на края на подкаста, там Skyway и не знам се какво. Човека се добре запознат с криптовалутите, с остър ум и с много, как да кажа, хъс в това, което прави. Skyway пирамида ли е, не е ли пирамида, не знам, твърде малко информация имам, за да мога да кажа, но според мен е безсмислено просто да се чешем езиците и да пишем коментари и да плюем по някакви хора. Ако някой прави някаква престъпност, има си компетентни органи, има си завеждане на дела и други такива неща, там е начина в съда да се оправят нещата, не в Facebook коментари или в коментари под подкаст. Задържах се от всякакви отговаряния на коментари под подкаста, за да не вземам никаква страна и така нататък. Но всеки случай, нали, получихме още преди самия подкаст, получихме, нали, съобщения от хора, които, нали, са притеснени, защо давате трибюна на един нон скамър и тем подобни неща. Ако ние мислихме, че скамър, нямаше да направим подкаст, като нали, в самия подкаст аз изразих мнение, че аз лично не бих инвестирал в някакви такива проекти, в които ти закупуваш нещо, от което после няма свободен пазар, на който да можеш да се върнеш обратно парите, и при което няма ясен бизнес план. Откъде ще дойдат парите, за да се довърши проекта? Ами, нали, събираме пари, докато строим нещата и ще им кош стане. Като за мен риска утре да спре да има нови инвеститори, този проект да остане недовършен, или да бъде изкупен на безценица от нов инвеститор, е твърде голям риска за нещо такова случай, и заради това аз лично бих стоял на страна от такива проекти, но това е базирайки се на моята информация на тема проекта, и която е много лимитирана, и моята, как да кажа, склонност към рискови инвестиции. И това оказва човек, който е налял почти всички си пари в биткоин. Така че да, толкова на тая тема за подкаста и така нататък, но въпреки това аз смятам, че много интересен подкаст стана, така че го препоръчвам всеки да го изгледа. Така, минахме през това, минахме през Дискорда, минахме през Патреона, нека продължаваме напред. Значи ще минем през няколко неща. Значи първо, нека да започнем с преди малко над 10 години, две пици бяха 10 000 биткоина. Днес за 2 биткоина можеш да купиш 10 000 пици. Кръгът е пълен.
Така. И той каза, че се е купил две пици от Папа Джонс, за да отпразнува този факт. И тук хората му казват, нали, че такова. За да бъде пълен, нали, такова кръга, трябва да се 10 години с две пици, пак да можеш купиш 10 000 биткоина. И може би пицата ще бъде новата валута на света. Пица to the moon, нали, long the pizza и така нататък. Държите си пицата в cold storage. Нали, вече си какъв там фризър. Не е вашия фризър, не е вашата пица. И така нататък и започват, нали, шигите на тема това. Значи сега, дайте да минем много набързо през факта, че пуснах курс в Udemy. Линка е долу в описанието на всеки един клип. Значи курса е за, как се казва, за Ledger. Как се използва устройство Ledger и съм минал през всичко възможно, което може да се сетя. Ето тук виждате, Preview Enabled означава, че без нищо се плаща, може да се видят тези части от курса, за да се добие представа какво представлява. Започваме с това какво е хардуерен портфел, за да се добие представа. И отново, това е хардуерният портфел и това, което аз препоръчвам на всеки, който има над 1000-2000 лева в крипто, да си купи едно такова устройство, да бъде защитен от хакери. Да, какво е хардуерният портфел, след което едно... един кратък клип, в който се отговаря на въпроса задължително ли е да имате Ledger Nano X. Предполагам знаете отговора, но след като сте гледали такова клипа, определено трябва да ви е ясен отговора, че отговорът е не. Не е задължително, но е желателно, ако имате по-сериозна сума. Та, сваляне на Ledger апликацията, инсталиране на Ledger апликацията, инициализиране на Ledger Nano X, където да създадем нов портфел с нов private key или да импортираме друг такъв, създаване на биткоин акаунт, там акаунти се наричат, а не портфейли, и след което минаваме през създаване на Tron акаунт, защото исках да направя една транзакция, просто като може да се тества транзакция, как се правят, но с биткоин знаем, фиуд са високи, заради това не иска с биткоин да се правят тестове, получаване и изпращане на Tron транзакция, само изтрива на Ledger след 3 погрешни пина, въвеждане на 3 погрешни пина. И малко обяснение вече информация на тема, че криптовалутите не са на Ledger, така че ако го загубите, ако го изхвърлите, ако ви го откраднат, няма никакво значение, криптовалутите са на блокчейн, не са там. И колко са, след което задълбаваме в темата, колко точно са сигурни или несигурни Ledger устройства и до каква степен може да им се има доверие и ако първо ни откраднат Ledger устройство, какво да правим. Целият курс е един час, мина се през абсолютно всичко възможно, което съм се сетил. Хората минали през курса и имащи идеи за това как да се подобри и какво липса като информация, съм абсолютно отворен към идеи, нали, какво допълнително да запиша към него, като идеята да бъде пълната информация, която може да се намери на тема Ledger. Затова всеки един човек, който изгледа курса, да може да има, как да кажа, ясно становище, заслужава ли се да купи едно такова устройство или не, трудно ли се за ползване и така нататък. 50K парти. Когато дарим 50 000 долара, да направим, така да не този човек, аз ще направя едно парти сам и ще се преструвам, че вие всички сте заедно с мен също така, всички са покани. Шегата на страна, наистина на 50 000 долара не е лоша идея да направим един такова, едно събиране, така че помислете и дискутирайте в Дискорда да направим такова, да направим една сбирка. А може и по градове да се така организираме, една в Пловдив, една в Варна, една в Бургас, една в Русе и така нататък, в София. Така че отворена е темата. Ако има къде, как да кажа, защото в момента нали са затворени повечето неща, освен ако някой няма ресторант, сещам се, някой беше писал вътре в Дискорда или под коментарите в YouTube или по-точно в чата, такова. Да се организираме и да направим нещо, ако не на 50K, се надяваме до 100K, вече тая коронна ситуация да се приключва, защото направо не се трябва вече. Минавам през щата, защото доста отдавна не съм. Почна как да депозирам, така, това го минах. Един бърз коментар с цената на EOS. Ох, Ангел, доброто, такова EOS. Добре, само за момент. На няколко пъти го коментирам това. Нямам... Лично аз нямам мнение. EOS... Само секунда. Colin Talks Crypto. Гугълвам в момента. Не гугълвам, ютубвам. Colin Talks Crypto. Отварям тук това и цъкам на Colin. Colin е един много опитен криптоджия, ще го нарека. И той... Ето тук има клип, защо се продадох 33% от неговия EOS за Ethereum.
Освен това има друг клип, който просто не знам, защо в момента не го виждам. Че си продаде всичкият iOS. Добре, момент, значи просто ще е тук iOS. И мислям беше, че моето мнение, ето, продава се 100% от iOS. Значи, Colin Talks Crypto е по-опитен от мен, по-интелигентен от мен, мултимилионер, живееш в Пуерто Рико. Ако той се е продал 100% от iOS, а виждаме колко много клипове има на тема iOS, той беше ужасен iOS бул, ужасен, толкова много харесваш iOS. И си продаде всичкият iOS. На загуба. Което е трудно решение да се вземе. Да, той, ако е взел такова решение, най-вероятно е заради добра причина. 20 минути на клипа, препоръчвам ти да изгледаш този клип, и аз съм го изгледал, не, безсмислено да му таковам думите. Просто го изгледай, Colin Talks Crypto отново, всеки път някой като му пита за iOS, всеки път казвам Colin Talks Crypto, защото той е човека, който беше най-големият iOS bull. И за мен неговото мнение е много по-релевантно, отколкото моето. Така че това ми е коментар на тема iOS. Вече са 19, добро утро. Остатин плюс беше целият маркет. Да. Добро утро, Станимир. Грешка ли е в момента да се купува биткоин? Какво се разбира дали е грешка? Искаш ли биткоин? Ако искаш да купиш биткоин, купи си биткоин. Ако искаш да направиш печалби от него и да продадеш след месец на печалба, трябва да се замислиш какъв е шанса след песницата да е по-висока. Аз лично в момента не продавам биткоин. Което означава, че ако нямах биткоин, може би бих купил биткоин, защото чакам цената да се вдига. Но това е лично мнение. Така че, грешка ли да се купува биткоин? Според мен никога не е грешка. Дори на all-time high-а, на върха на бабла, пак не е грешка. Ако нямаш никакъв биткоин, купи си да имаш. Но наистина трябва да се разбира какво се купува, когато купиш биткоин. Какво е биткоин и защо го купуваш. А го купуваш чисто и просто с спекулация и с цел печалба, не мога да ти дам отговор, трябва само да вземеш решението. Вол тръгна добре нагоре, надявам се поне 10% да направи. Всички ауткоми наверно ще направят 10%. Не всички, ами голяма част, голяма сеч. Нали, говорих за тия старите аутове, които са от 2017, има голям шанс те да не си достигна старите върхове, поради простата причина, че излязоха много нови, по-полезни и по-интересни протоколи и governance token и така нататък, които просто ще изядат парите. Кога ще е делото на Ripple, наистина не знам, но като излезе новина ще я покрием. Да, няма да го коментирам това. Има един глуп въпрос. Какво ще се случи след стотина години, когато всички биткоин се изкопае? Цели този хаш пауър генериран от копачите няма ли да изчезне? Ей това гледай, какво ще стане като се изкопаят всички биткоини? Пишеш думата копае в търсачката в канала и гледаш този клип от 3 седмици. Какво ще стане ако такова? Там съм отговорил на този въпрос. И така, значи давайте започваме, имаме да минаваме през още доста съдържание, значи сега. Имам някои богати приятели, които започват да се преценят от факта, че нямат биткоин. Казахме им на тема биткоин преди години и те ме игнораха. Тази сутрин ме питат, нали, откъде могат, къде е най-близкото място, откъде могат да купят биткоин, и му обясняват на него, че ще има само 21 милиона биткоина. Ще кажеш, че не знам. И казва, нали, мисля, че богатите започват да фомуват, и нали, тук коментара е твърде малък ти е sample size. В смисъл това, че 2-3 твои богати приятели започват да се интересуват от биткоин, не означава, че богатите започват да се интересуват от биткоин. Та, че да правиш, нали, такива всеобщи заключения. Но не бих се,
нали, очудило, ако има малко истина в думите ти, очевидно биткоин бива ваучнат фор. С други думи, че богати хора си удрят печата на одобрение. Когато Илон Мъск закупи с 1,5 милиарда долара с парите на Тесла, това е, как да кажа, ужасно одобрение за биткоин. Представете си Тръмп утре да заяви, аз закупих биткоин. Всичките му тръмпаджи, make America great again, ще закупуват биткоин. Така че да, все по-богати и все по-влиятелни хора публично заявяват, аз притежавам и закупих биткоин. Така че без съмнение ще има FOMO, ако вече и го няма. Elon freaking Musk in the game, така. И нали стандарто, бъди много внимателен, когато даваш съвет на приятел и приятели да купуват биткоин, защото при първата малка корекция те ще продадат на загуба и ще обвиняват тебе, просто защото са изплашили от това. Минах преди малко тук през цените, минахме през биткоин, ето ако погледнем от... Ако някой представите си стекали на ваш приятел да купи и той купува точно тук на 49 500, ние сме дипнали надолу, значи до ето тук, 7-8%. И той може да се изплашва да е продал. Няма да видим ел тук, който е купил баш тук на 48 200, може да е продал пак ето тук на 10% корекция на 43 000. И след което от 48 купува, продава на 43 000, след което отиваме на 49 000. Така че да, иска се здрави ръце, иска се разбиране. Заради това, нали, грешка ли е да купя биткоин? Дето ме попита някой по-рано. Точно това, не мога да дам отговор. За мен не е грешка. Но щом човек си задава такъв въпрос, това означава, че той е несигурен. А щом си несигурен, при най-малкото разколебание и ще продаде един такъв човек. Аз заради това коментирах. Имаме шанс да ударим тук 34к, 30% корекция да направим, 34к да ударим. Който купува сега на 48к, ако пади на 34к, той ще си край, биткоина умира, продавам и така нататък. Нито на 48к продавам, нито имам някакво намерение да продавам и тук на 34к при 33к при 30% корекция. Но за един човек, който е купил и тук, за първи път, ако падим и тук, има два варианта. Или ще си кай, holy moly, само купя много повече за същите пари, или ще си кай, край, това нещо умира. И докато човек не си изграде собствено мнение и собствено майндсет и план на действие, буквално трябва да решим, един човек преди да закупува биткоин, трябва да реши, като закупи сега на сегашната цена, с какъв процент от парите, които се заделя за биткоин, ще купи? С 100%, с 50%, с 20%? И ако след една седмица цената е тук, какво ще направи? Ако след една седмица цената е тук, какво ще направи? Трябва да има ясен план. Ясен план за различни ценови диапазон. Без такъв ясен план, ще ти просто нашано. Купува нещо, което не го разбира. Така, направих картина, която да олицетворява институционното FOMO с Magic Internet Money. И ето тук виждаме един Гандалфа, нали, от Magic Internet Money с сопата, с биткоин горе, с таковата. Тук е тая Елен, след малко ще минем от там. Тук е Кристин Легард, между другото. Да, малко детайли на картината. И ето е бабката. Do you sell those? How much? И веднага shout-out to Илица Чулакова, че е крайно време да почне да рисува повече картини и съм сигурен, че горещо ще се продават в интернационалния separate art Bitcoin, както и естествено ще ги рекламираме тук в българския криптоканал, така че горещо препоръчвам на всички, които занимават с изкуство, да таковат, да действат активно. Сега е момента, по време на bull market-а много от крипто хората ще са готови да дават пари за изкуство. И докато сме на тая тема, имаме нова тенска, която е Year of the Bull. Значи, знаете, в неделя, понеделник, вторник публикуваме новите тенски. Та Year of the Bull е последната тенска, с 5 лева са намаление всичките нови тенски. В момента все още с намаление Dogecoin тенската, Bybitcoin тенската, с ръкописния шрифт от Тони Пич. И останалите вече не са в намаление. И между другото някой пита, ако купя по-голямо количество, ще има ли намаление? Не, ние не търгуваме, не идеята продаваме тениски на едро и така нататък. Идеята е, който е фен, който иска да си купи тениска, си купи тениска. Ако на някой, нали, не му се дава 20 лева за тениска, ами да ни дава 20 лева за тениска. Та, и така, това е тениската, с която съм аз днеска, която ето тази, с бика и с такова, и с мечката. И така.
И за чашите минахме през тях. Знаете, имаме доста такова. Така чаще, само ме да пием кафе. Добре, продължаваме напред с на тема картините. Ето този човек, който е нарисувал тази картина. Това му е Twitter акаунта. И той е направил един много яки илюстрации. Значи това е неговата илюстрация за Сатоши Накамото. Доста яка, често казвам. Доста футуристична. Качваме се нагоре. Значи това е Халфини. Който знае как изглежда Халфини, нали, разчита лицето тук. И всички са някакви такива доста, как да кажа. Значи това е Андреас Антонополос, или как там се чете името. Супер яки са картините. И са някакви супер арци, супер странни и така нататък. Питър Шиф. Личари трезор, че тежат повече от слаб. Ох, ще умра. Антони Помпляно. Много са яки. Тук с нашивката, с биткоина, много зверски яки са картините. Илон Мъск, вече и той добавен. Джак, Ник Забо и така нататък. Та, както и да е с Майкъл Селър и така. Този 100 trillion USD, който е план B, който, нали, не го знаем как изглежда и заради това, нали, с неговия такова аватар, който е. Тая Старк от Lightning Labs, която до голяма степен Lightning Network съществува благодарение на нея. И отново, ако знаете как се лежда жената, нали ви е очевидно, че това е тя на картината. Дан Хелт, голям фен му станах на него. Днес в Patreon канала пуснах негов клип от неговия канал, който той минава през нюслетъра си и просто го прочита или го преразказва набързо. И да, просто невероятно съдържание получавам от Дан Хелт. Невероятен човек. Да, отне на Apple 42 години за да достигне 1 трилион market cap. А после само за 2 години направи от 1 трилион на 2 трилиона. Запомнете нали, това нещо. Това е един експлозивен кърв. С други думи, бавно и после много бързо. А не линиер, не е така права черта, просто 45 градуса. Ще бъде, нали, rocky road, но hold your keys tight. И общо взето, да. И тук, нали, един пита, защо изобщо би продал биткоин? Because you only live once. Нали, трябва да ги използваме все пак тия такова. Тия богатства, които се надяваме на трупени от криптовалутите, от 50 до 100 хиляди ще стане много по-бързо, отколкото хората очакват. Все още сме под 1 трилион market cap, което е една много добра възможност. Между другото, да, значи, стигнахме от 20 до 40 хиляди за един месец, нали така? Което означава 20 хиляди долара отгоре добавихме за един месец, горе-долу. Айде да отворя графиката само за момента. Значи ето тук, откакто минахме 20 000, стигнахме ето тук, ли къде е 40 000, ето тук, за 20 дена. За 20 дена направихме 20 до 40 000, добавихме 20 000 долара към цената, така. Да стигнем на 20 000, ни отне 12 години, 12 години да минем на 20 000. Между 50 и 100 ще го направим за месец максимум 2. Веднъж като прескочим 50 000, месец максимум 2 ще ни отнеме да стигнем стока. Някой да оклипне това и да ми запомни да. И после да ми каже, какво стана, минаха 2 месеца и биткоин още е на 100 000. И да не е 80-90 000. Експлозивен растеж ще бъде. И след което тук има един интересен коментар, който стоя. Големите фойерверки ще бъдат, когато ударим 2 трилиона market cap и се заселим към 10 трилиона, което е на злато. Това ще стане много бързо. От 2 трилиона до 10 трилиона. Защото такова hedge funds и pension funds ще започнат вече да наливат пари в това, в биткоин. И тук един, нали, човек пита, а защо точно 2 трилиона ще бъде, нали, кроса, в който като уминим и започнат да наливат, нали, големите пари? Защото около 2 трилиона market cap на биткоин е достатъчно голям,
за да могат, като нов asset class, за да могат вече големите играчи да наливат пари, значително количество пари. Нали, те не искат да налият там 10 милиона. Те не занимават с малки цифри, те занимават само с големи цифри. Но в същото време, като ги налият тия примерно 50 милиарда, да не се притесняват, че изкупуват твърде много от пазара и стават твърде голям играч на този пазар и твърде зависими вече от него. Коментирал съм го това, Уинковос братята, дед бяха казали, че много от играчите, които искат да закупят биткоин, чакат да се вдигне цената. Буквално, колкото и counterintuitive да звучи, чакат да се вдигне цената, за да закупят биткоин. При това просто не могат да си позволят да закупят, защото те не играят с малки цифри, играят само с големи цифри и не искат да прежават 10% от сапая, искат да купят не повече от 1% от сапая. А като налият 50 трилион, такова, милиарда, в момента ще купиш 1% от сапая. Та, buy the deep or stay poor forever, като го видях това заглавие, да. Та, виждам много хора, които питат... Какво се случва в момента, нали? Защо цената на биткоина падна? Нали, ударахме 49 000, защо се върхме обратно на 47? И същото, абсолютно същите емоции ги имаше ето тук. Абсолютно същите. Абсолютно същите. Когато бяхме ето тук, нали, ударихме 40 и паднахме. Качахме се нагоре, паднахме. Стояхме тук по тия дъна сума тия време. И хората бяха много притеснени. Свърши булмаркета, тръгваме надолу, не знам си какво. Сега пъмпнахме и в момента пак имаме, нали, някакво шикалкаване. И хората пак са разколебани, пак не са сигурни. И тук, нали, ще мисля да не бях сложил парите в аутове преди 2 дена, защото ли аутовете в момента яко падат. И търся един коментар. Ето, ей, това търся. Значи сега, много хора ще си таковат. Ще си, нали, продадат криптовалутите, като имаме някаква малка корекция. Виждам хора, които са паникьосат и продават на минус 10%. С другим, примерно, купуваш на 48, падне цената от 46 и си кажеш, о боже, край как я продавам и продаваш, нали, на загуба. Така. И, нали, той казва, това ми слага усмивка на лицето за всичкия биткоин, който ще мога да купя с намалена цена. Ама аз също не гледам така нещата. Според мен най-добрият момент да купиш биткоин наистина е сега. Ма сега. Door cost average следващите 7-10 дена слагаш по някакво количество такова. Защото хората, които ето тук са колебали да купят или да чакат, никога повече не се върнахме на тия нива. Докато се катерим тук нагоре, пак имало хора, които са колебали ето тук да купят или да не купят, Също и тук. Ей тук вече виждаме едно ниво на 30 000, което като се качим на 40, след това го виждаме тук за много кратко време, само в 1-2 дена, след като пак сме на по-високо ниво. Така че който се колебал тук и не е купил, той тук се е колебал и се е казал, то ще падне още по-надолу, сега ще купя тук и повече не е купил. Затова, според мен, най-правилното нещо, и затова имам, нали, един клип в канала, който се казва сега ли да купя или да изчакам. Ето го, сега ли да купя биткоин или да изчакам. Ето тук обяснявам. Сега ли се купува или чакаш? И този клип е преди 2 месеца. Значи той е публикуван преди на 2 месеца, което означава, че аз съм го публикувал, когато цената е била, ей тук, декември месец, когато цената е била силно с под 30, но може би и под 20 000. Защото ние сега сме в февруари. 15 декември идва. Да. Ей, тук съм го правил клипа. Сега ли да купя или да изчакам? И така, да. Да, аз не гледам нещата, че биткоин... Ще чакаш дип. Защо ще чакаш дип? Тука ли ще го чакаш? Ти не знаеш графиката в момента, както сме и тука. Тука ли си реално или си тука? Мисля, че не знаеш след това почва ли корекцията. В момента как сме тук, може да ни видим 30% корекция до тук. Може да стоим сумата си време. Тук ти сега чакаш корекция, чакаш корекцията. След това на 60к, пак да чакаш джипа, до къде? До 53. И ти пак ще си купил на по-кофти цена, отколкото в момента можеш да купиш. Както и хората ето тук са чакали, нали? Са казали, ще чакам джипа, тук пак не са купили и в момента са на по-висока цена и в момента купуват. Така че според мен просто долар кост авреч. И заради това, нали, съм го направил някакъв клип, който обяснявам точно както аз бих направил един долар кост авреч. Да. И тук, нали, и какъв дискаунт точно чакаш? От 100 на 70 ли? По-добре просто купи днес, вместо да чакаш големия дип от 30% от 100 до 70к. Не вземайте съвети за криптоинвестиции от богатите хора. Какво си има в предвид? Кратката версия на това, което е списал човек, е следното, че богатите хора, които купят примерно за... Айде речем някой, който има 1 милион лева, разпръснати с различни инвестиции. Я един апартамент има, някаква земеделска земя, два гаража, да я знам,
50 000 в кеш и той купи биткоин за 20 000. Той е сложил 20 000 лева от него 1 милион. Сложил е под 2%. Колко и да знам скъм. Не, толкова и да 2% е сложил от нетворта си. А за някой човек, за който 20 000 лева са много пари, така им 90% от спестяването му, има огромна разлика между това, че 20 000 лева, когато това са всички спестявания, и да сложиш 20 000 лева, като това са 2% от парите, които имаш на разположение. Та, общо взето, че всеки сам трябва, нали, да се преценява и нали, тук казва, че те имат, нали, 1% прием позиция, така само сега къде беше. Както е, сега няма да го търся точно такова. И той казва, нали, това, че те залагат с малка част от парите си на фона на всички си пари. Така. И да минем през коментарите. Ако първо търсиш информация и след това таковаш, купиш криптовалути, ти не си истински криптотрейдър. Дъргаме, че първо фомо, първо купуваме и след това почваме четем. И дейте, забравяйте, ако сте истински криптотрейдър, игнорирате информацията, която не пасва на вашето мнение за криптовалутата. So, купите там някакъв шиткоин и следващия момент се окаже, че, нали, излезе статия, която не говори добре за вашата криптовалута. Просто игнорирате, те не знаят за какво говорят. This is the way. И тук на това казва, че така е намирал плана на Кардано реално. Купи го на 13 цента, без още да разбира какво купува. И след това започва с образована тема на Кардано. На 20-25 цента го продава, защото вече се е отвоил парите. И след което купува обратно на 460 цента. Сега на Кардано е още по-висока цена. И така, продължаваме напред с Key on Chain Metrics, които трябва да гледаме, за да можем да преценим дали приключва bull market. Така. Е тази тема, чакай да ми пресня, защото е доста важна. Значи, каза, тия са четирите метрика, които трябва да гледаме. Total supply and profit held by short term holders. Други думи, хора, които са закупили скоро, имат нов биткоин адрес и колко от тия хора се напечава. Защото long term адресите, които държат година, 2 години, 5 години и така нататък и се напечава, ми те са ясно, че са напечава. Те са напечава от отдавна. И въпреки това не продават. Но има значение short-term холдерите, защото те купили на ЕЦА, купили примерно на 48К, като кочи на 80К и ще продадат. И толкова. Излизат от играта и код било. И почва фомонът обратно на 150К. Та. Номер, брой адреси, които депозират криптовалутите си върху борсите. Това е много важен метрик, защото показва хората дали имат намерение да излезе. Защото кой депозира по борсите? Някой има намерение да излезе. А тия, които сме по-опитните, нали, стегляме от борсите, слагаме на една флашка на един леджер криптовалутите и спим спокойно, че не могат да нахакнат, спим спокойно, че борсите да я хакнат. Нашия биткоин е тук, върху блокчейна и прави биткия се пази тук, така че сме напълно спокойни. Да. И когато тръгнем да продаваме тия по-опините, тогава ще видим on-chain метрика, как се депозират върху борсите. Така, total supply in loss held by long-term holders versus short-term holders. С други думи, както се могаш мини, защото се могаш мини през самите чартове. И последното нещо, което за мен е най-интересната графика, е следната. Supply transition from long-term to short-term holders. С други думи, когато long-term holders-ите продават и short-term holders-ите купуват. В момента сме посредата на един такъв supply transition от long-term holders към short-term holders. Тази транзиция се случва в момента по-бързо, отколкото през 2017 година, което означава силен сигнал, че вече сме минали от the initial accumulation phase, другото край. Времето за купуване на биткоин общо взето превключи от по-опитните, от тия, които знаят какво правят. От тук нататък започват да купуват само хора, които са незапознати, които чуват за биткоин за първи път през новините, които не са отдели никакво време да се информират и да се образуват и така нататък, ами чисто и просто търсят финансова печалба. И отваряме тук графиките и да разгледаме какво се случва. Виждаме 2017, виждаме графиката как е изглеждала. И в момента виждаме къде сме. Дали това е цената?
черното, а пък жълто е съществената част от графиката. Като това е, нали, Total Supply in Profit held by the short term holders. Така. Следващия number of addresses depositing on exchanges. Виждаме номер, броя на депозити, които депозират в екшенджа, и виждаме тук каква ескалация имаме. Забележете обаче, ескалацията от AMK е след края на бурана, по време на по време вече на блидването. В момента сме тук. Имате първо още къде нагоре да ходим, но виждаме, абсолютно вече се завишават. Тук вече сме слизали надолу, тук вече тръгваме определено нагоре. Така че да, в разгара на бурана сме, по средата на бурана сме. Тези неща е много важно да коментират, да се знае, защото това партия няма да продължи до безкрай. В момента всички напечава. На 48 000 долара кой не е напечава? Айде да минем през графиката. Кой не е напечава днес? Ето какъв е цената. Кой не е напечава? Само хората купили в този ден, точно в определени часове, и днес в точно определени часове. Всички останали хора, закупили през последните 12 години, са напечава. Всички останали и тия хора, които са купили тук, са напечава. Всички и тия хора. Единствените хора, които не са напечава в момента, са хора закупили в 2 дена през последните 12 години. Така. И да, виждаме чарта, все още имаме къде нагоре да вървим. И ето този чарт е ужасно интересен. Значи сега, supply transition от long term към short term holders. Така, синьото е total supply held by long term holders. А розовото е total supply от held by short term holders. Така. Виждаме по време на 2017-та, short term имат най-много биткоини. Тие, които те първа тук, що влизат в криптото. А long term са на дъно. И след което, по време на bear market-а, short term-а изчезват. А long term-а започват да акумулират. И в момента пак си тръгваме надолу. Кое означава, че тия, които са long term holders, които държат от години биткоини или от 6 месеца плюс, започват да разтоварват. Започваме да разтоварваме, и ето тук виждаме как се кросват нещата. Само забележете, всичко се повтаря просто идентично. Направо съм шашнат. Повтаря се идентично. Направо не мога повярвам. Всички метрики са едни същи. Просто чакам някакви изненади да се случат, но просто не се случат. Коментирал съм го това, ето да минем. Защо казвам, че се повтаря идентично? Защото ето го, ще мина на алгоритмична графика. 2017-та bull market-а. Коментирал съм го това. Само секунда, гугълнем BTC halving dates. BTC halving dates. Юли. 9 юли 2016. 9 юли 2016. Само секунда. Така. Къде е юли? Юни. Ето къде да речем. До ето тук. Нали? Цената се е вдигнала от халвинга догоре. 3000%. 30x правим от халвинга догоре. 30x. И виждате ли го е този дип? Точно е тук по средата на пътя. Пътят е 512 дена. 519. Що кажа 512 бара, 519 дена, но странно. Това трябва да са идентични цифри. Няма че. Тъмстта беше, че минават 520 дена, да речем, от халвинга до пукването на балона. И ето тук имаме един дип, точно след като минимал тайм хая, и е от лявата страна на средата на това. И с други думи, е тук това граничи средата на булмаркета. И не чака се още те първа големия експоненциален гроут. Това е от 9 юли там, когато беше. Така. И нека да видим кога е халвинга 2020 година. Май, но кой май? Що пише expected? 8 май мисля, че беше нещо такова. Така. И нека да видим сега какво случва. Май. Ето. Значи, ето тук да речем. Месец е надясно 520 дена. Значи, до ето тук. И месец е нагоре 3000%. До ето тук. И малко по-наляво. Ако се повтори идентично, то няма да се повтори идентично, но ако се повтори идентично, както и да не мога да зумна повече, но виждате, от тук до тук ще ударим 300к и в момента сме, виждате, не е идеално перфектно, но виждате как точно имаме един дип около средата и е малко след all time high. И в момента, където сме, за мен, си намираме ето тук в най-добрия случай. Ето тук. И това е на цена от 3к за предния булран. Те първа имаме да стигаме до 20к. И в момента, както сме на 50к, те първа имаме да стигаме до 300к примерно.
Ширин Кощани, но да. И какво беше, само секунда, че забравих да видя във вид на време. Падаше се към октомври месец. Май. Май ли беше там, ще беше май, както е. Плюс 520 на. Значи трябва да стане, да, октомври. 16 октомври, горе-долу, трябва да се пукне балона. И така и виждаме, абсолютно е по средата, просто е по средата. Всичко се повтаря идентично. И защо минах през това нещо, защото бях шахнат от... Е тук как се повтаря идентично. Вижте, ето тук точно е този дип, за който говоря, нали? Дед преди малко минахме през него. Дипа от 3K до не знам сколко, или там от 2K не знам сколко, и след това е тук този дип. Да, тия се кросват точно малко на този дип. И вижте, тук. Тук се кросват точно на нивото на дипа. Идентично. Нали, не е 100% идентично, на 95% се повтарят нещата. Long term холдерите почват да разпродават, защото са на печалба. Ако не продадеш биткоин си на 50K, като си го купил на 5K да речем. Ти си направил 10x. Иначе си продал всичкия си биткоин, половина си продал. Примерно купил си да. Визирал си да кажем 50 000 лева. Направил си 10x. Ти в момента си на... С 50 000 инвестиция ти имаш половин милион лева. Естествено, че разпродадеш 250k. Разпродаваш 250k и... Заключил с така, печалба 5 пъти инвестицията и все още имаш да райдваш нагоре. А много хора, нали, продават 100% от това. И виждаме трансфера от long term към short term. И short term, тия, които са нови, те, които нищо не разбират, почват да купуват в момента. Ето го, ето тук сме. Ето тук. А long term разпродават, защото са на яко на печалба. Аз също не продавам, защото според мен е рано, твърде рано е. Защото ако продам половината от това, което имам сега, на 50k, след това като дарим 100k, ако продам също това половината, ще взема два пъти повече пари. Просто мен е безсмислено в момента се продава. Но това е лично мнение, аз така просто. Преценявам, виждам пазара, че такова. Когато започнем, ей тук стигаме, на ей такива нива. Ей тази сената линия започна да пада, ей тук опасно ниско. За мен ще означава, че много от ходларите продадоха. Партиото ще свърши скоро, трябва и аз започна да разтоварвам. Но все още сме твърде далеч. И минавам през следи този твит, защото е доста забавен. Нали хората казват, които не разбират биткоин, те казват: биткоин никаква стойност няма, защото той е open source, копираш copy-paste кода, плащаш на един програмист да copy-paste кода и си правиш твой биткоин. Защо да давам аз 1 трилион, за да изкупя сумата си биткоин, вместо просто да платя една заплата от 5000 лева на един програмист и той да ми копира биткоин, да ми направи нов биткоин. Какъв е смисъл? И ето го сравнението. Представи си какви балъци има да плащат 800 милиона долара за Мона Лиза, след като в сувенир шопа на Лувъра можеш за 9,90 евро да си купиш един принт. Нали? За какво да давам 100 милиона, за да купя оригиналната Мона Лиза, като мога да купя идентична снимка на картината, че даже мога да я принтирам по-голям парче, да бъде 10 метра, ако искам, за 10 евро. Какъв е смисъл? Нали? Няма никакъв смисъл. Също и с биткоина. Няма никакъв смисъл. Купувайте шиткоини. Там е бъдещето. Те са по-добри, те са по-нови криптовалути. И тук е Кобито, направо му разби. If everything fakes again, I'm quitting. С други думи, че нали, приближаваме се до 50k и няма. Не можахме да пробием, предадохме се, консолидираме и така нататък и всички чакаме да пробием 100k, и, не 100k, 50k и не можем да пробием. Та тук най-вероятно да, пак ще консолидираме известно време и след това ще пробием нагоре. И на Кобито просто му писна. Писна му. If everything fakes again, I'm quitting. Предавам се, квитвам, продавам с крипто и излизам този тъпи пазар. Don't you fuckers dare. Да не сте посмяли да продавате. Защото ли да... Ако държим, ако никой не продава, цената ще така е рокет, не? Защото няма ликвидити. Have fun without me, you fucking coward sellers. Успех без мене. Нали? Такова. Смотани страхливци, които продават на 50к, защото си смятат, че е бура на приключил и давайте да излизам сега. И да, такова е положението. Но според мен всички хора, които в момента продават на 50к, като дарим 150к, ще ги яят. Просто ще ги яят, ама кой тако, няма че. Излязват си на печалба си, няма значение. Но аз лично гледам да си максимизирам печалбите, не искам да продавам в момента. Приложение, че после ще мога да взема доста повече. Биткоин дали не е AOL? Някои от нас спомнят началото на интернета и може би доста от нас спомнят началото на социалните медии.
и как, нали, една такава социална платформа измести друга и така нататък, и така нататък. И в момента, нали, в момента лидерите са Facebook, Twitter, не знам с какво, но преди време имаше MySpace, но MySpace вече го няма. Та, не, че го няма, ама никакъв трафик няма и за нищо не струва така. Мислите, че биткоин е AOL в крипто, както и с Том от MySpace heavily invested, така. И хората бъркат протоколи с, отново с услуги, защото интернета е протокол, а MySpace, AOL са били сервиси. И то, нали, започва с неговите аргументи, ама то също предлага сервис, 3 часа за да трансферираш от един портфел до друг портфел. Само като прочете такова нещо, ми става ясно, че този човек не чатка биткоина. Всеки, който се оплаква, в момента колко човека гледат, я да видя. 109 човека гледат. Значи на всички вас 109 човека, които гледат, и после 1000 човека, които ще гледат на запис, ви казвам това нещо съвсем сериозно. Ако смятате, че биткоин е бавен, ако смятате, че транзакциите са скъпи, това означава, че не разбирате биткоин. Имайте го предвид. Това е много важен показател, много ясен показател. Хората, които не разбират биткоин, смятат, че транзакциите са скъпи. Смятат, че транзакциите са бавни. Така. Не мисля така, смисъл, че биткоина е AOL. Много потребители изоставиха кораба, напуснаха MySpace и AOL, защото просто можеше да спреш да ги използваш. Изтриваш си акаунта, дори да не го изтриш. Просто логаутваш се и повече никой не се логваш отново в MySpace и AOL. Така. Но за хората, които напускат биткоин, продадат си биткоините, дето минахме през тази чарта и тук, всички такива хора, които в момента яко напечалба и те продават и излизат от биткоин, за всеки един излязал от биткоин има друг, който влиза. Нали, те, които излизат, те искат да си вземат, нали, парите, когато излязат, но как това го правят? Като продадат. А ако продадеш, някой друг купува. Това е много важно, защото някои хора говорят пълни глупости. Имало повече продажби, отколкото покупки. Това е най-голямата простотия на света, която може някой някога да каже, и човек, който не осъзнава колко голяма простотия казва, просто не знам. Седно, представете си Kaufland. Повече продажби на хляб ли има в Kaufland, или има повече покупки на хляб в Kaufland? Идентични са броят на продажбите и покупките на хляб в Kaufland, които се случват. Кражбите не ги броим, кражбата е друго нещо. За всеки един продаден хляб в Kaufland има купен хляб в Kaufland. Същото е с биткоина. За всеки един продаден биткоин има закупен биткоин. Невъзможно е продажбите да са повече от покупките. Невъзможно. Физически е невъзможно. Математически е невъзможно. Защото ти си да продадеш, ти си взел пари от някой, а някой друг като е дал тия пари, той е взел обратно биткоин. Така работи пазара. Да. За всеки един, който излезе от биткоин пазара и в момента, що те напечалва и продаде, някой друг влиза на неговото място. И сега той става холдър. От 50к нагоре вече започна да ходълва. За той, който е влязал на 5к, продал на 50к, примерът, който давахме, някой инвестира 50 000 лева в биткоин, като цената на биткоина е 5000 долара. Без значение, няма нужда да ги смятам колко биткоин закупил с 50 000 лева, като цената е била 5000 долара. Няма значение. Важното е, че когато сме на 10x цена на 50 000 долара за биткоин, неговите 50 000 лева инвестиция са вече половин милион лева. Ако той излезе с половината си биткоин и излезе с 250 000 лева, тия 250 000 лева, който той е взел, ги е взел от някой друг, който му ги е дал, а той е взел неговите биткоин. Нали, това естествено не е един човек, те се разпръска измежду много хора и така нататък, това е друга тема. Но идеята е, че сега тези хора влизат на пазара, те влизат в биткоин нетворка с техните 250 000 лева на тая цена. Така че биткоина не е само хората да напускат, за всеки напуснал някой друг влиза. И това нещо за първи път го чета тук, абсолютно има лойка просто и, нали, абсолютно ясно какво се има пред, просто никога не бях го прочитал така написани думите и абсолютно има лойка. И за разлика от MySpace, който излезе от неговия акаунт, логаут не се и повече никога не влезе, неговия акаунт става един акаунт на един дух, стои замръзнал акаунт. Няма нови постове, няма нищо. А когато някой излезе от биткоин средата,
някой друг като влезе, взема неговото място, неговата дупка, и по този начин никога биткоин мрежата не остава без хора в нея. Така че общото сравнението с MySpace, дали биткоин не е MySpace и ще се появи Фейсбука на криптовалутите и той ще убере всичките потребители. Не, защото хората, стоящи от биткоин, не излизат от биткоин. Някой друг просто взема някое тяхното място. А хората, нали, стоят едно и също. Тук бях ли обвотнал още нещо? Не. И така, и последното нещо, през което минаваме, ама колко точно биткоин адреса могат да се създадат. Биткоин блокчейна използва RIPE MD160 hash function. И това е 2 на 160 степен. Толкова биткоин адреси са възможни. 2 на 160 степен. Което е равно на точно. Значи това тук е стотици. Това вече са хиляди. Това са милиони. Това са милиарди. Това са трилиони. Това са квадрантилиони. Това са онова след квадратилиони, петантилиони да речем, това е сикстатилиони, севантилиони, ейтитилиони. Тия цифри са толкова вече астрономически, че не можем вече да си ги... Главата не може да си ги представи, просто не можем. Невъзможно. Така че, айде, само секунда, значи, хиляди, до тук бяха милиони, милиарди. Значи, ние имаме 9 милиарда популация. 9 милиарда популация. Само като стигнем и до тук до тази девятка, означава, че имаме за всеки един човек по 1000 адреса. Нали? Защото 1000 пъти по-голям. Тук като стигнем, за всеки един човек има по 1 милион адреса, който той може да използва. Тук като стигнем, за всеки един човек има по 1 милиард адреса. По 1 трилион адреса. За всеки един човек вече има по 1 трилион адреса. Вие представяте ли сте да направите 1 трилион private key? Кога ще създадете 1 трилион private key? А вижте още колко имаме нагоре. Тук не знам вече каква е тази цифра след трилиона, не знам. 1, 2, 3, 4. Значи вече станаха трилион, трилиона адреса за всеки един човек. 1, 2, 3, 4. Трилион, трилиона, трилиона адреса за всеки един човек. Това е буквално физически невъзможно. Да се създаде толкова адрес. Бях някъде чел една статистика, беше нещо от рода на обясняваше, че на една флашка можеш да създадеш, да запишеш private key на, забрах каква беше цифрата, на колко милиарда такива биткоин адреса. Нали? Биткоин адреса, private key е просто низ от букви и цифри. Това е, нищо повече. И представете си, правим низа от букви и цифри, запетайка, следващи низ от букви и цифри, запетайка, следващи низ от букви и цифри, запетайка и така нататък. И това го запишем в един текстови файл. И този текстови файл става толкова голям, че да запълни една флашка, която има така, нали, флашка като леджера, която да има размер от 1 терабайт. Толкова информация да може да съдържа вътре в нея. А 1 терабайт текст е ужасно много текст. И да речем, че в една флашка има само биткоин адреси, private key-ове. Първи private key, запетайка. Втори private key, запетайка. Трети private key, запетайка. И математиката беше, че толкова много флашки, все е такъв размер, толкова много флашки ще трябват с по 1 терабайт, 1 терабайт, 1 терабайт информация, колкото да се запълни цялата слънчева система. Отново, такива са космически цифрите, че не можем да си го представим. Значи, представете си такива флашки, в него има 1 терабайт private key. Само това да си го представя, не мога да ми го побере мозъка. Колко много private key са това и как изглежда текста. Не мога да си го представя. Просто бедна ме е фантазията. В една флашка. След това си представете една кофа с флашки. Колко вътре адреса има. След това си представете една цяла стая. Пълна с флашки, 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 флашки. Колко адреса има в тях. И след това в един цял град, залят с флашки. След това си представете земното кълбо, изпълнено с флашки, земното кълбо. И следващия момент осъзнавате, че земното кълбо на фона на размера на Слънцето е нищо. А след това като замислите каква е дистанцията между Слънцето и Земята, и тази всичката дистанция да бъде запълнена с флашки. За такива астрономически цифри говорим. Затова биткоин е толкова сигурен. И затова като генерирате нов адрес, шанса да генерирате същия адрес като някой друг е абсолютно минимален. И така иска да мина през тая тема за това колко са сигурни адресите и колко е трудно да генерираш на някой друг private key и така нататък. Минавам през чата и приключваме стрима за днес. Само да напомня, такова сещам се да напомня на тема флашки, нали, казах,
имаме, линка е в описанието на, на стрима, курс, който се обминава през всичко за това как се ползват тия флашки, които са най-сигурен начин да се съхраняват криптовалутите. Ако имате над 1000-2000 лева в криптовалути, флашката за мен е задължителна. Айде, това е по-скъпия вариант, която струва 200 лева, купувате сефтината флашка от 100 лева. Курса струва, не знам колко лева излиза, 20-30 лева да излиза курса, който да разберете имате ли нужда от флашка, да може да се решите преди да инвестирате в една флашка и след което да знаете всичко как се прави с нея. Нали, тук са лекциите, как се инициализира, как се сваля софтуера, как се инсталира. Всичко съм минал, защото знам хора има, които искат всичко да им се покаже, за да могат напълно със сигурни какво правят, че няма шанс да направят грешка, че няма шанс да се изгубят криптовалутите. Затова минах през всичко, което се сетих, което един човек може да го интересува. И отново знаете, който съпорти канала, има достъп до да задава въпроси, а не да чака за седмичния Q&A. Между другото, седмичния Q&A има, останаха няколко неотговорни въпроси, защото бяха зададени твърде късно, но ще мина през тях нали, в тази събота. Така. Всички мои познати, които знаят, че съм в биткоин, вече ми звънят как да си купят. А преди 3 години ми се смяха. Да, така е. Някакъв ужас. Аз през целия bear market не съм спрял да акумулирам. Не съм спрял да съветвам моите приятели да се информират за това какво е биткоин, как работи и така нататък. Никой не съм съветвал купи, не съм казал купи. Това, което съм казал, прочети, отдели време. От един му 2 часа му отдели. 2 часа не е чак толкова много време да отделиш за нещо, което може да е ужасно важно. Никой не ме е послушал. Всички започнаха да ме слушат, като цената удари 20к. Под всички мислям беше няколко. Няколко други приятели започнаха да се свързват с мене и да проявяват интерес, като дарахме 30к. Други като дарахме 40к. И така нататък. Ти защо не ги гладиш тези тениски? Защото съм мързелив мъж, който не му се занимава с гладен на дрехи. Това е абсурд, къде ще се гладят дрехи. Аз риз да не си гладя ти. Но риските, вижте, значи риските бих отделил време, защото наистина грозне е малко, но гледам да съм смарт кажуал, има едно такова описание на стил на обличане, но да, никакво намерение нямам да се гладя тениски, никакво намерение, просто аз съм мисъл, нали, както и да е. Не ми разбери погрешно, ни казвам, че е такова, че има нещо лошо, просто мързи ме, нямам време. Ако имах повече време, може бих отделил, реално е хубав такъв ком терапия да си гладиш дрехите, приятно и ги виждаш как се гладиш така нататък, но не нямам времето. 10-4 милиарда май удари вчера, на косъм бяхме. Това какво, биткоин таковата ли? Не сме. Не, 53 000 долара, нали сметното вече, 53 000 долара трябва да ударим, за да ударим 1 трилион. Не смятам, че сме удали 1094, по-скоро 894 може сме удали. Какви са рисковете да бъдеш liquidity provider между Sable, освен риска за хакване на борста? Риска е също така при issuer-а на стейблкоина, нали? Защото имаш USDT от Tether и USDC от Circle на Coinbase. И съответно при тия компании също има шанс да им затворят вратите, сека да ги подгони, те самите да екзит скамнат, всякакви рискове има. Така че има рискове, не е да няма рискове, но въпросът е точно това, да се довериш на някакви компании, някакви стейбъли и втория, нали, борсата. Така че два риска има. Вчера в седмичния Q&A от събота го коментирах това нещо, може да погледнеш там дългата версия на това, което тук ще казах, защото там в седмичния Q&A някой попита на тема liquidity providing. Не мога да намеря въпрос сега, но някой пита на тема liquidity providing, нали, за излизане от таковата, дали е добра идея да излезе в стейбъл и да ги остави като liquidity providing, защото аз това съм коментирал, че мисля така да направя, но не със 100% това, което изляза, защото такова, защото си има риск. Прех, че не мога да намеря въпрос. Както е? Който не е в Дискорда, влиза в Дискорда. Има много нови хора, които попадат на канала без да са в Дискорда. Всъщност така. Добър ден, Николай. Добър Коста, върши най-добрите купуваш за няколко пъти. Да, сега не спомалко от заплатата. Кракен, издават ли карти? Не към момента, но имат планове.
Работят на въпроса. Мона Лиза е NFT, да. Точно така. И точно това е, че съм скоро. Така. Може ли да си кажеш нещо за Аве? Ми притежавам малко Аве, имам добро мнение за Аве. Един от добрите DeFi протоколи. Имам Uni, имам Аве, Wi-Fi имах, продадох го на 15% печалба и го налях в Ethereum. За Liquidity Providing. Но Wi-Fi харесвам, Аве харесвам, Maker харесвам, Uni без съмнение, Суши окей, ама пръщам да гласувам с портфела си за Юни. Кофа с флашки, точно. Замислял си да направиш свой хардуерен портфел, за да не разчиташ на Ledger Trezor? Да, замислял съм се и ще го направя в бъдеще. Просто не съм достатъчно богат, крипто инвестирам достатъчно много пари, за да се пристинам за това. Но това пак е риск. В смисъл, че рискът тук е, два риска има при тия устройства. Едното е Ledger, ако са вкарали вътре някакъв софтуер, който ти краде криптовалутите. Към момента на тия устройства има милиарди долари. Така че, щом не са изгърмяли, значи най-вероятно няма. Но втория проблем е, не съм се отварял флашката, не съм я отварял вътре да проверя всичко наред ли. Но има шанс по supply chain-а някой да отваря флашката да разменя неща. По принцип, те имат софтуерна защита, където ако е променен софтуера, като се свържат техните сервери, те казват пипане хардуера. И съответно не ще я се апдейтва, нищо ще я прави. Така че ще разберем. Уш. Но пак го има този риск. Да. Правилният хардуерен портфел е едно Android-о, сваляш, инсталираш, инсталираш си твой софтуер и всичко ти го правиш и всичко ти знаеш какво и как се случва. Това нещо най-вероятно ще го направя към края на този bull market или в началото на следващия. Ще се занимая да си направя собствен хардуерен портфел и след което примерно да го предложа като услуга на други хора. Като идеята е не да купят от мен, защото купиш от мен, ти пак ми се доверяваш, нали? Защото аз твой съм инсталирал някакъв софтуер и аз ти откарам криптовалути. Аз не искам хората да ми се доверяват. Това е... Точно това е цялата идея на крипто, да нямаш доверие на никого, да имаш доверие само на себе си. Да. Това, което нали, бих предложил примерно като услуга, ако наистина стигна до там и ако седна да правя такива неща, е за солидна сума, 1000 лева примерно. Някой да се срещнем на живо, пред него да направя всичко, да си му дам таковата и да си има доверие на устройството, защото пред него съм направил всичко. Но за 1000 лева, в смисъл не ми се занимава за 50 лева да седна да отделям 2 часа някой да му прави хардуерен портфел. Това е абсурдно. Да, и така. Та за много хора с по-големи портфолиота, които дори на Ledger не искат да има доверие, нещо такова бих предложил като вариант и аз самия бих направил за себе си. Просто към момента портфолиото ми е нищожно на фона на, как да кажа, такова портфолио, до което се служава вече да правиш всякакви възможни защити. Към момента, за това, което аз имам, Ledger е напълно имам доверие. Трябва да си ракетен инженер, за да разбереш биткоин или да гледаш пламен всеки ден 9.30. Пробрат ли, качествен контент на 10% се покриваме с анализ. Как ще си гладиш тези скри, да. А за Ethereum, какво ти е мнението? Мислиш, че ще продължава. Коя банка може да се използва за излизане от маркета? Виждаш ли още потенциал банен смарт контракт или кои ти провайдинг като Uniswap таксите са центове? Банен смарт чейн е централизиран, тъй като те го държат. Така че не би го използвал за нищо повече, освен за някакви транзакции между два екшенджа, които го поддържат. Това е. За нищо друго не би го използвал. Мейннета на Ethereum е нещо, на което аз имам доверие, защото е на 100% децентрализирано. Бих имал доверие на нещо друго. На въпроса ли го и ти провайдинг в Uniswap, нали ти кам, там бих спал, само секунда, какъв беше другия въпрос, който отговоря. За Ethereum, коментирал съм го много пъти, айде пак много набързо, минавам през YouTube канала, пише ме тук 16 space 1000. Тук съм коментирал макс цена на тема Ethereum, ако потърсим думата Ethereum, имаме и този клип. Какво е Ethereum? Ethereum на латинци на Кирилица, ще се набере и двете търсения. Та е този клип, гледай. Тук ще разбереш на тема цена, какво мисля, тук ще разбереш какво мисля на тема Ethereum. Така че и много болища на тема Ethereum като цяло. И така, днеска беше 15 февруари 2021 година. Цената на биткоин е, пак да погледна. Шерам екрана. 14 700. 14 000, по-шма. 47 000. 47 000 долара. И така, който гледа след месеци, след години, случайно падаш на този клип, да знае, че сме били тук, когато цената беше 47 000 долара. И така, приятен ден на всички, ще се видим утре в Добро утро крипто. Ако не сте гледали следващия Q&A, препоръчвам. Не сте гледали следващия криптовалутите, също препоръчвам.
който не е в Дискорда, силно препоръчвам да влезе. Който не е в Facebook страницата, линка е долу в описанието. Силно препоръчваме, постаме само най-добрите мимове там и най-важните новини. Чао до утре!